и никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Ти вярваш ли в това? Да, Господи, вярвам. Твоето Слово е дух и живот. Благодаря Ти, Татко мой, за това, че Ти си в нашия живот. Благодаря Ти, Татко, че Ти отвори врата пред нас. Благодаря Ти, Татко мой, че вместо нил дух, Ти си ни дал миро на радост. И вече знам, заради Твоят Син, че дори и да умра, пак ще живея, че смъртта не е края, а началото. Така че, Господи, хваля името Ти за милостта Ти, която Ти показа към мен и децата ми. Да бъде вечна слава на Твоят Син Исус Христос. Отче, давам Ти хваление и Ти благодаря и Ти се покланям. Дори да съмнявам,